Сдружението на собствениците сключва договор с общината, като в него записва на каква стойност да бъде подадено проектното предложение. И тук енергийният аудитор е предвидил, да речем, 1 милион лева, проектното предложение е подадено за 1 милион и 300 хиляди лева, което на теория ще получи по-малко точки от сграда с същите показатели енергийни, но с по-нисък бюджет. Това означава, че по преценка на общината и със съгласието на съответното сдружение на собствениците е завишен бюджет. Защо? Това е въпрос, който трябва да изясняват общината и сдружението на собствениците помежду им. Аз не мога да... Мога само да гадая. Нали, имам една плеяда различни възможни предположения защо. Някъде може да е сбъркано, другаде може да не е сбъркано.